Поп-фолк звездата Преслава изгря в хотел България в Бургас на парти, с което гостите подгряха за идващото лято. Основният ресторант беше декориран в червено, за да напомни, че идва най-горещият сезон по морето. Това е втората звезда на поп-фолка, която гостува на хотел България след Ивана и няма да е последната, споделиха от ръководството на хотела. След като заряви присъстващите със своите хитове, Преслава сподели, че очаква горещо лято. Но не защото ще почива, а защото подготвя нов албум. Ще работя, заредена съм, така че дай Боже да направя хубави песни. Между другото, за първи път пред вашата медия ще споделя, че имам планове за нов албум. Дано всичко да мине така леко, да имам късмет да го направя. И дай Боже и лятото е една хубава промоция. Ще има ли изненади в новия албум? В принцип обичаш да експериментираш? Да, обичам, но този път може би ще бъде изцяло поп-фолк. Няма да има за песни като Лъжа, като Феномен. Това в момента много се харесва и затова така. Как се чувстваш, когато си в Бургас? Получават ли се винаги тук купоните? Аз так му споделих, че най-много сватби имам изпяти в този ресторант. И как да кажа, тази вечер много приятели. Страхотно се чувствам. Самите хора ми създават тази обстановка. Вечерта продължи с още хитове. Преслава пя не само поп-фолк парчета, но и народни песни, както няколко хита на Лили Иванова. Поп-фолк звездата дори направи няколко дуета с бивши общински съветник Найден Милков, който също има биография в този жанр. Главният готвач на хотел България Стоян Мавров отново беше подготвил невероятно и изискано 5-степенно меню, което допълни лукса на вечерта. Купонът продължи и след полунощ.